Така че в моят случай аз го правя по този начин. Така че ето, връщаме се тук, натискаме импорт. Така. Къде беше? На дамата. Drag and drop. Малко я вкарваме да е в прозореца. Ето така. И аз имам тази екстра. Натискам десен бутон. Remove background. Реално това, което ти го показах в Remove BG, може да го направиш. Аз го правя тук в този софтуер. Така че за обработката на един такъв аватар аз използвам няколко софтуера. Ето. Така. И идеята е, когато е в мобилна версия, да го направиш, да не е така да излиза извън рамката на мобилния размер. Просто гледаш да е ето така. Да може да влезне в рамката. Така. И сега трябва да сложа бекграунда да ми стане зелен. Аз го правя автоматично ето тук. Да ме canvas ми става зелен. Сега в момента по дефолт виждаш canvas color е черен. И ето тук вкарваме зеленото. И реално, ето няма дамата, вече с зелен екран.